Така, тук съм, както е с слушалки, ще съм с слушалки. Обработвам новото видео, което е снимано още за 23-та лятото. Предизвикателство на терасата с този тъжко. И да, то е снимано. Казва се предизвикателство на терасата част 7. А другите части даже ги няма в YouTube, така че очаквайте. Оставаме 2 минути, докато се обработи всичко, което съм направил. Ето всичко тук. И днеска стрим на Fortnite в 7:30 вечерта. И почти е готово, както виждате. И видеото се качва в 7 часа в YouTube. Очаквайте 25 май, т.е. днес. Очаквайте видеото. Така че айде. А сега часът е 18:40. 12 минути. Видеото качено в YouTube. Така че не го изпускайте и го гледайте. И айде.